Здравейте! Днес ще направим вашата годишна любовна прогноза. Тя ще включва цялата 2020 година до края, плюс първите 3 месеца януари, февруари, март на 2021 година. Няма да използваме имена в ридинга, използваме дамата от ридинга като название с цел конфиденциалност. Малко пояснение, всички карти са подредени, аз не знам какво има под тях. Имаме 5 сектора. Първият ни сектор е април, май и юни 2020 година. Обща енергия в любовта, извадка по месеци, акценти и ангелско напътствие. След това имаме юли, август и септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари и март. И тук имаме урок в любовта за 2020 година или за посочения период от април 2020 година до март 2021 година. Като цяло съм ги разделила на 3 месечия, защото никога не може да сме на 100% убедени в самите периоди. Затова ще се опитам да изкарам енергията месец по месец, но като цяло отчитаме събитията за 3 месечия. Тоест има вероятност да се случат месец по месец събитията, но има вероятност и в този посочен отрязък от време. Затова съм ги разделила по тези два начина. Един път на 3 месеца, втори път месец по месец. Започваме с прочита на енергията. Нашата дама е необвързана и иска да намери любовта в този период и да се обвърже с цел за брак. Сключване на брак и сериозна връзка. Започваме с общата енергия в любовта април, май и юни месец. Вау! Имаме Four of Wands. Това е много пър знак. Април, май, юни месец говорим за наистина щастливи любовни отношения. Може би ще се появи нов мъж в живота на нашата дама. След малко ще видим за какво става въпрос, но тук говорим за наслада, удоволствие, събиране на мъжката и женската енергия и определено доста секс в този период, април, май и юни месец. Тоест, това е, бих казала, една от най-щастливите карти, които могат да се паднат относно романтичните отношения. Интересното е, че излиза доста веселие и така свобода, бих казала, въпреки че в момента в този период на карантина свободата е малко трудно постижима, но сега ще видим как ще се разгърне енергията, защото това е за 3-те месеца, април, май и юни. Ще видим сега как ще се разгърне Four of Wands в живота на нашата дама. Само на секунда. Започваме с месец април. Всъщност нека ги отворим всички април, май и юни месец. Така, това, което виждаме в месец април, нашата дама очевидно се сблъсква с края на едни любовни отношения или все още лекува някакво разочарование, което е получила в любовния живот. Април месец бих казала, че е доста разочароваш в любовта. Това, освен че е като енергия за нашата дама, това е като цяло и общата прогноза. Април месец в любовен план няма да бъде никак щастлив месец. Мисля, че за, да кажем, 80% от хората. Имаме разочарования, които са свързани с внезапни новини или събития, които ще ви накарат наистина да приключите нещо, което доста дълго време отлагате. Акцентът, рицар на жезлите в комбинация с рицар на жезлите. Акцентът е определено динамични събития, катализиращи събития и процеси през този април месец. Това, което усещаме като някакъв вид пречистване от период на болка. Все едно на вас да ви дойде личната вътрешната страст да продължите напред след един доста дълъг период на разочарование. Тоест, това катализиращо събитие, бих казал, че ще бъде вашата вътрешна настройка,
да се наслаждавате на живота и да отминете напред след един много тежък, труден период, връзка, отношения или просто емоционално състояние. Абсолютно и категорично имаме излизане в една прекрасна, бих казал, дори палава енергия на нашата дама. Така че април месец е по-скоро период на така да дойде живинката в човек, да му пламне пламъчето за това, че иска да живее и да изпита всичко в живота си по най-добрия възможен начин. Много е възможно този най-тъфлон, който ни излиза в април месец, да е мъж, който да се появи. Но това е мъж, който много ще ви провокира, много ще ви накара така да усетите емоция, страст. Но не е човек, на който може да се разчита за това, което вие търсите дългосрочно като връзка. Това е тип плейбой. Появява се, секс и стръгва. С тази енергия, която имаме тук и на Four of Wands, наистина бъдете предупредена, че през април месец, какъвто и да е този плейбой, който ще се появи в живота ви, от него не може да очаквате нищо, освен сексуални отношения. Тоест, ако искате да имате тези сексуални отношения, просто ги имайте без очаквания. Това е моят съвет, защото няма почва тук за развитие на нещо повече. След това през май месец енергията е удивително прекрасна. Имаме Ace of Pentacles и Ten of Pentacles. Ще имате възможност да поставите буквално ново начало в любовния си живот, в което да започнете от 1 до 10. 1 е старта, а 10 е финал, когато човек се чувства максимално щастлив и получил всичко. За мен, за вас месец април ще бъде като едно прераждане след този период на разочарование, който сте имали. Независимо дали ще се появи тоя плейбой или не в живота ви, вие ще излезете от тези разочарования от миналото и буквално започвате един нов цикъл, защото от 1 до 10 това е новият цикъл. Акцентът е, че след дълги притеснения, след дълги разкъсвания, така да кажем, вътре в себе си, какво точно да направите, вие наистина ще загърбите един голям период от живота си в полза на това, че искате стабилна нова връзка и искате семейство. И сте притеснена през месец май, например, че нещата може би не се получават, защо не се получават, защо не се получиха в миналото. Това ще е вашия вътрешен анализ. Но моят съвет е, вътрешните анализи не ги преживявайте по толкова тежък начин. Защото и в април, и в май имаме следи от мъка, така да кажем. Но ви имате уникалната възможност да си рестартирате живота точно през май месец. А и петицата като цяло, май е номер 5 като месец, петицата е движение. Петицата е това, което те кара да продължиш напред. Така че е много подходящо месец да излезете от тези така вътрешни притеснения и да вярвате, че за вас предстои наистина разкриването на този нов период. Просто вие сама трябва да си дадете старт. Също така, в семейен план с близки роднини, много е възможно през май месец да организирате семейни срещи, които да ви направят много щастлива. Нещо, което да ви накара отново да се върнете към корените си буквално, особено след този период на изолация, който е в момента, да се видите с семейство, приятели, близки. Това нещо да ви накара да се почувствате изключително щастлива и да ви върне към хубавите емоции в живота. Нека да видим месец юни. През месец юни имаме две четворки, които ни говорят за някакъв вид отлагане от ваша страна на това да предприемете някакви конкретни действия в любовния живот. Акцентът обаче отново е да бъдете справедлива със себе си. Виждам, че в юни месец ще ви бъде много, как да кажем, например, имате първи, втори, трети мъж, идват при вас, предлагат ви отношения или дори да не ви предлагат, просто имате някакъв избор от мъже, но вие не харесвате никой от тях и предпочитате да бъдете насаме със себе си, предпочитате да сте спокойна, да сте сама, да няма никакви притеснения. Просто имате нужда от това да излезете от тази енергия на
последните ви месеци, особено април и май, наистина ще има някакво напрежение, най-вече април. Но лека по лека почивката и спокойствието, балансът идват през юни месец. Това ще бъде инсценирано от вас почивка и желание за никой да не е в живота ви. Просто да се наслаждавате и да си дадете време и пространство на себе си. Също така е много възможно да бъдете много категорична към мъже, които идват към вас. Т.е. да ги режете, ама буквално като с голяма сабя, така, без да им давате да се доближат до вас. Смятам, че ще имате възможности през юни месец, но явно никой от тях няма да е много подходяща, защото вие така обръщате гръб на тези възможности, които идват. Общо взето първите месеци, април, май и юни, ги виждаме като месеци на, както казах, през април някакъв плейбой може да се появи във вашето поле, но не е някой, който си струва. Вие главно сте в някаква трансформираща енергия на планиране на бъдещето, на размисъла, на желанието да намерите половинката си. Fourth Wand също така е Twin Flame енергията. Т.е. да намерите този човек, който буквално ви изпълва във всеки един аспект. И физически, и психически, и емоционално да се чувствате свързана с него. Вие точно това искате. Но няма да е подходящ първите 3 месеца, няма да са подходящи. Ангелите ви казват, година от сега имаме. Ангелите казват, година от сега, според тази енергия, която виждаме тук на Four of Wands, Twin Flame енергията, година от сега да се появи този човек, за който вие мечтаете. Сега ще видим как ще се разгърне енергията и защо ангелите ви казват година от сега. Между другото, 2020 година излиза изключително неблагоприятна за партньорствата. Не знам защо така се получава, но просто много партньорства са поставени на огромни изпитания, тези, които ги има и тези, които се зараждат. Така че сега ще видим при вас как ще разгърне енергията, но 2020 година сякаш не е за година, в която може да се изгради някаква хубава връзка. Просто вибрацията и енергията на тази година не са окей. Между другото, вибрацията и енергията на тази година са ето тази карта, ако сте гледали ридинга за 2020 година, общия, който е какво следва в любовта и в работата. Ето тази карта излезна като обща енергия за 2020 година, което всички го усещаме вече. Сега ще видим какво ще се случи през юни, т.е. юли, август и септември. Общата енергия в любовта ви. Wheel of Fortune, колелото на съдбата. Значи в тези 3 месеца, летния период, юли, август и септември, ще имате много съдбовни събития, които ще се случат в живота ви. Дали ще бъдат тестове на съдбата или ще се завърти късметът във ваша полза. Сега ще видим какво ще ни даде енергията. Но колелото на съдбата говори за нещо, което ние не можем да контролираме и нещо, което идва към нас като голяма изненада. Сега ще видим. Така, започваме с месец юли. В месец юли вие продължавате сте в тази енергия, която казах на меча, на сабята. Когато имате предложения за любов, но никой от тях не ви допада, така че наистина да усетите, че искате да имате нещо общо с даден човек. В юли месец продължавате сте в тази енергия, но сякаш лека по лека ще се успокоите и ще намерите баланса между мъжката и женската енергия в себе си, защото Queen of Swords, въпреки че е жена, по-скоро е в жена в мъжката енергия, която е много бойна и много категорична и много режеща, т.е. в нея няма мекота и компромис. Акцентът, за съжаление, е Eight of Swords, което означава, че може би ще се чувствате по този начин, защото ще има неща, които няма да зависят от вас и вие ще се опитате да защитите това, което имате в живота си. Тук в месец юли е много възможно изобщо да няма общо това с любовния живот, защото месец юли се очертава да бъде така свързан с
финансови операции, с рационален ум, с житейски неща, които трябва да се решат преди любовта. И докато вие не решите тези свои казуси, трудно ще може да се фокусирате в любовта. Както казахме, са болни събития за вас в този период юли, август и септември месец. Юли месец излиза като много логичен, в който ще трябва да взимате решения, които да бъдат възможно най-добрите, за да ви донесат и най-добрите резултати. И това, както го усещам, няма да е месец на любовта, а ще бъде месец на логическите решения в житейски план, които трудно ще взимате, но в крайна сметка виждаме, че ще достигнете до правилната изходна точка, така че да може да бъдете спокойна накрая след един доста напрегнат период. Тази година е много, много тежка наистина. Ето, просто я виждам в рейдинга, усещаме и това, което усещаме, че няма да бъде само вашата година такава, просто ще бъде за всички такава годината. Много непредвидимо. Август месец имаме Ace of Wands и The Fool. В август месец вие сте вдъхновени да продължите напред и да приключите един стар голям, голям цикъл от живота си. И ето къде идва колелото на съдбата. Колелото на съдбата се завърта в ваша полза, във ваш късмет. И вие приемате новото си начало. Тоест, ако до август месец вие се опитвате да стартирате. Значи в януари ви е тежко. Не в януари, извинявайте, в април. В април ви е тежко. Излизате от предателство. А в май намирате опора в семейството. Осъзнавате, че е време да се съвземете, колкото и да ви е трудно. А в юни имаме това, че сте леко агресивна, както и в юли. Не леко, ами доста. Тоест не ви харесват възможностите, които идват към вас в любовта. Вече в август виждаме точно това обновление. Тоест, ако сте правили опити в първите 4 месеца, то в август вече нещата ще се получат с подкрепата на буквално събития в физически план, които по такъв начин ще се случат, че ще ви дадат усещане, че няма връщане назад. Акцентът е страх. Вас ви е страх да пуснете старото. Страх ви е да пуснете новата любов. И съдбата ще се появи, защото иска да ви даде шансове. Ace of Wands ни говори за пораждането на страст в живота ви. Много е вероятно да се появи мъж, с който да може да направите нова крачка, но вас да ви е страх. Сега ще видим как ще се развие енергията, но виждаме, че август вече не е само вътрешното желание и така купнеш за напускане на стария ви живот, ами виждаме, че съдбата ви дава абсолютен и тотален тласък и ви изкарва от този страх. Тоест през август месец не се страхувайте, защото каквото и да се случва, то трябва да се случи. Така си го запомнете. Нека да видим в септември месец. Септември месец имаме отново Eight of Swords, това е Eight of Swords, това е същата енергия. И Ten of Pentacles, което е ето тази енергия. За мен вие сте влезнали в някакъв епизод през тези месеци, в който или вече сте, или ще ви се въртят такива мисли в главата, че не знаете един вид, добре, аз в крайна сметка как ще го направя това семейство, как ще стане тази сериозна връзка. Откъде ще се появи този мъж, като не го виждам в момента и защо нищо не се получава. Очевидно в този период, април, май, юни, юли, август, септември, имаме това, че вие сте едно, че отчаяно искате да се случи тази връзка, за която мечтаете, Ten of Pentacles, да имате семейство, да имате деца, но просто не виждате как да стане това и как ще стане това. Много ви се иска, тук това говори за брак, но просто
има някакъв друг план за вас в специално и конкретно първите 6 месеца от април до септември. Ще видим как ще се разгърне енергията. За мен най-добрият вариант е тук просто да осъзнаете, че има неща, които не зависят от вас, колкото и да имате голямо желание. И това колело на съдбата идва точно за да покаже, че нещата си имат свое време и място. И колкото и на вас да ви се иска и да се чувствате като в капан на обстоятелствата и да не се получава появата на нов мъж в живота, защото аз честно казвам, първите тези 6 месеца, освен този евентуално плейбой, който може в април месец да така да ви се изтупа в живота и да изчезне, не виждам нещо по-конкретно. И затова ви казвам, че очевидно съдбата има някакъв друг план за вас и колкото и да се притеснявате, вие това няма как да катализира събитията. Просто го приемете и се фокусирайте в нещо друго, което да ви кара да се чувствате щастлива и доволна, а не в тази агресивна енергия и на притесненията. Нека да видим ангелите какво казват. Ангелите ви казват, че ще имате успех. Ангелите казват една година от сега и след това казват, че ще имате успех. Сега ще видим как ще се разгърне енергията, но след като имате толкова положително, все едно един вид вселенско послание, не се притеснявай, ще има успех. Наистина не трябва да се притеснявате. Префокусирайте си вниманието към нещо, което е градивно тук и сега. Нека да видим октомври, ноември и декември месец. Общата енергия в любовта. Ето, имаме King of Wands. Ето тук, в това 3 месече, октомври, ноември и декември, ще се появи в живота ви краля на жезлите. Някой много напорист мъж, много секси, привлекателен за вас, който изключително много ще бъдете притеглена и привлечена от него. Ето тук имаме вече октомври, ноември и декември. Сега ще видим и какво подробно послание имаме в това 3 месечие. Така, в това 3 месечие, месец октомври, ето, имаме The World и Ace of Swords, което ни говори наистина за новата енергия вече дошла в вашия живот. С акцент, колко мило, крал на жезлите, с акцент крал на жезлите. Категорични сме тук с това подчертаване, че в октомври месец имаме така доста силно присъствие на този крал на жезлите в вашия живот, с който вие ще усетите наистина много-много голямо така, много голяма стабилност и усещане за успех с него и че нещата могат да се получат. Също така имаме The World, което ни говори за процъфтяването на нов цикъл с този човек в живота ви. Ето къде дойдоха добрите новини. Тоест очаквате такъв мъж в последното 3 месече на 2020 година, октомври, ноември, декември, по така подчертават се енергия, би трябвало да се появи в октомври месец с едно обещаващо ново начало с него да имате вече на любовни отношения. Прекрасна енергия. Я да видим сега ноември месец. В ноември месец имаме Six of Cups и Four of Cups. Някой човек от миналото ви ще играе роля в ноември месец във вашия живот и ще иска да се върне за сдобряване, но вие категорично ще откажете такъв тип отношения. Няма да видим акцента. Ето, не само ще откажете, но и ще се борите срещу тази атака от миналото и не само ще се борите срещу атаката от миналото, но просто категорично няма да искате този човек да бъде в вашия живот. Така че подкрепете енергията с това, което идва в октомври, под крал на жезлите при вас и тук категорично в ноември отхвърлете това старо гадже или любов, защото той се връща в живота ви, но вие не го искате или не ви харесва това, което ви предлага и ще се борите срещу това, което... Мисля, че срещу емоцията ще се борите да не... поддадете да бъдете отново с него. Това е, което виждаме за месец ноември. За месец декември имаме Knight of Cups и Three of Swords. Three of Swords ни говори за
някакво разочарование, което сте преживели, но и за извинението на Knight of Cups. Тук, за съжаление, ноември и декември виждам много силно присъствие на миналото в живота ви. И това минало, което ви е наранило. Идват извинения, предложения, да. Ето, имаме предложение за любов. Значи, това, което усещаме, че в октомври, ноември и декември е много вероятно вие да имате, как да кажа, вие да сте в центъра на любовен триъгълник. Това не значи, че вие ще поддържате сексуални отношения с двама мъже. Означава, че от една страна е този King of Wands, който се появява в живота ви. От друга страна се завръща мъж от миналото, който е Knight of Cups. И вие сте в епицентъра на един любовен триъгълник и трябва да изберете мъж. Което смятам, че ще ви е доста трудно, защото още през ноември няма да ви е никак лесно да направите този избор, кой мъж искате. А очевидно ще има двама мъже. Така че, да кажем, октомври се появява новия, в ноември се появява стария и от ноември и декември вие трябва да избирате между двамата и акцентът е обаче споделена любов, т.е. който от двамата да изберете, любовта ще бъде споделена. Така че имаме, както се казва, развръзка във ваша полза, независимо, че ще минете през вътрешна дилема. Ангелите ви казват, попитай своите ангели, очевидно ще трябва да се взима решение, ще има съпротива обаче от вас, защото от една страна миналото ще ви дърпа, от друга страна бъдещето ще ви дърпа и вие ще трябва да изберете и тогава може да, така, да отправите молитви към ангелите, за да ви изпратят знаци, за да вземете най-правилното възможно решение. Така че тази любовна интензивност, която ви очаквате, тя ще се случи октомври, ноември, декември месец. Аз не съм правила още видеа за канала, да видим какво следва за това лято в любовта, но така като гледам и личните енергии, много странно лято ни очаква, но пък вас ви очаква една прекрасна есенно-зимна любов. Или две, между които ще трябва да избирате. Сега да видим януари, февруари и март 2021 година какво следва. Вау! Трансформираща любов имаме Judgment енергията. Judgment енергията тук е по много красив начин изобразена. Тук имаме пробуждане за любовта, трансформация. Имаме един мъж и една жена, които са като умотани с червена лента и между тях имаме и дете. Сега ще видим дали пък това не означава за вас предстоящи събития, свързани с семейство. Но определено енергията на Judgment е голямо пробуждане и трансформация на вашия любовен живот през първите 3 месеца на 2021 година. Сега ще видим. Така, започвам с това, че в януари месец имате идентична енергия на тази, която ни се появи през месец октомври, като на дежаву. Значи имаме The World и Ace of Swords. The World и Ace of Swords от другият ни дек. Много интересно, всякаш съдбата от месец юли нататък до месец януари все едно ще ви държи в някакво постоянно напрежение относно любовта. Както казах, в юли, август, септември вие имате това вътрешно усещане, че все едно не знаете какво да направите, за да привлечете любовта в живота си и как да се случи тази връзка и семейство. Просто не виждате как да се случи. Но ангелите ви казват, че ще имате успех в това. След това идва месец октомври, в който се появява този нов мъж, крал на жезлите. И появявайки се той в живота ви, след това започва да се завръща от миналото друг мъж. И сякаш това, което усещаме, че съдбата иска много да ви завърти в сценария, готова ли сте да продължите напред или ще обърнете поглед назад. И затова
като на дежаву. Каквото ви се случва в октомври, това ви го дава и в януари. Все едно постоянни тестове, ти научи ли си уроците? Я да те видим сега. Джъджмънт енергията също така отново ми напомня и завръщането на човек от миналото в живота ви, който човек пак да ви изкушава. А това със сигурност ще се случи. И за мен януари месец излиза точно като тази провокация. Готова ли си за истинското си бъдеще? Готова ли си за това семейство? Или пак ще се върнеш назад? Много, много интересно. Запомнете си, че октомври и януари ще се повторят с някакви събития, но какви? Я да видим акцентът. Битка. Битка във вас самата за избори и за решения. Не ви чака лесна година, защото ще се правят трудни избори. Трудни избори и такива свързани с вътрешен бунт. Има ли вътрешен бунт? Това означава, че вие не сте сигурна дали сте готова да продължите напред. През месец февруари имаме отново енергията на Nine of Swords, както през месец май 2020 година. Имаме и енергията на Three of Swords, което пак е тук. За мен това е любовният триъгълник, който вие формирате в октомври, ноември и декември. И вие не сте сигурна какво да правите. Не сте сигурна какво да правите. Нека да видим акцентът. Акцентът е, че трябва да намерите баланса. Че трябва да намерите правилните решения. За съжаление, това, което виждам, то е за ваша радост и за съжаление от гледна точка на емоциите ви. За радост имаме двама мъже. За съжаление, трябва да избирате между един от двамата. И ще ви е много трудно. И тук не е случайно това човече, го виждаме се направил на кълбо и плаче и се чуди какво да прави, се е хванал за главата, защото чувства, че нещата не са както трябва. Трябва да се намери баланс, трябва да се трансформира нещо в любовния живот, за да тръгне той напред. А за мен тази година на вас ви идва някаква такава съдбовна в тестовете на съдбата от гледна точка на любов. Нека да видим сега и март месец. Март месец имаме Countess Staff и Empress. В март месец Countess Staff, това е кралицата на жезлите в Римската империя. Тя е изключително умна, изключително мъдра и всички отиват при нея за съвет. Вие ще се превърнете, ще бъдете в тази енергия и ще бъдете готова да излезете от драмата и притесненията, за да може да вземете най-добрите решения в живота си и да приключите с тези дилеми, които са от октомври до март. Защото искате семейство, защото искате да бъдете майка и защото трябва да вземете конкретно, точно и ясно решение с кой мъж да създадете семейство. Вероятно ще имате възможност и с двамата. Защото имаме, погледнете, енергията на януари, февруари и март ще бъде за това трансформираща любов, правилният партньор, който ви е изпратен един вид от съдбата за вас. Енергията на Емпрес е един път новото начало, втори път енергията на майката и имаме и семейството. Тоест, както ангелите казаха, една година от сега, наистина една година от сега, т.е. от април 2020 година, чак в края, февруари-март, вие ще, не февруари, февруари сте в драма, чудите се какво да правите, но март месец 2021 година започва този истински интензивен процес за създаване на семейство и сериозна връзка във вашия живот. За мен решението остава във ваши ръце, но смятам, че ще имате много знаци от ангелите, от Вселената през тези месеци. Но някои знаци може да са подвеждащи, защото казахме, че от юли влизате в колелото на съдбата и в някакъв много мащабен цикъл, в който ще бъдете подложени на постоянни тестове за това дали сте готова да минете напред. Не случайно имаме колелото на съдбата и страшният съд. Колелото на съдбата започва юли месец, страшният съд приключва март месец.
което означава, нали, това не ги приемайте сега как звучат грубо тези думи, но означава, че интензивен житейски цикъл, който ще ви отведе към това семейство, за което вие мечтаете и към това да бъдете майка и любима, което ще се случи по начина, по който желаете. Тоест, смятам, че ще започне да се случва от март 2021 напред в времето. Сега ще видим какво ви казват. Много е важно да запомните, че месец октомври и месец декември ще си приличат по енергия, ще са едно към едно. Само, че в месец октомври се появява този крал на жезлите, а в месец януари имате бунт в главата си относно любовта. Ангелите ви казват, зависи от теб. Както ви казах, зависи от вас. Аз това усетих като енергия. Двамата мъже, любовният триъгълник, вие сте човекът, който прави избора. Избора няма да е лесен. Но ще трябва да го направите най-късно в февруари месец, за да може от март да тръгнете вече в посоката, която наистина желаете. Нека да видим сега и урокът за този период. Както видяхме, уроци няма да липсват, но сега ще видим основната енергия. Урокът за тази година. Така, отново ви излиза Eight of Swords за трети път в ридинга. Вие тая енергия най-силно ще я усетите в месеците юли, август и септември, когато, както казах, ще се чувствате като в капан и няма да знаете как да реализирате любовта в живота си. Един вид горе-долу енергията. Добре, какво да направя сега? Как да го срещна този подходящ мъж? Как да създам семейство? Какво да правя? Чувствате се в капан. Това е, бих казал, в житейски капан. Но чувствате се в капан, защото съдбата ви го изпраща и това е неизбежно. Така че, като го знаете, бъдете осъзната, че това най-добрият вариант е да си фокусирате вниманието в други неща, когато се чувствате по този начин свързани ръце, свързани очи, не знаете какво да правите, притеснявате се, депресирате се. Трябва да излезете от това. Това е част от урока ви за 2020 година. Другото нещо, което виждаме е Five of Swords, е енергията на конфликта. Конфликта, бих казала, че ще е и на вътрешно ниво, и на външно ниво, защото конфликта най-ярко ще се разрази, както казахме, когато започнете да правите избор в любовния живот в периода октомври-декември. Тоест, октомври-февруари, като най-интензивно ще започне от ноември до февруари. По-скоро в октомври ще ви е хепи, защото се появява новия мъж, но когато се появи и стария, ноември месец до февруари ще се чувствате в голям вътрешен и външен конфликт и ще се съпротивлявате на всичко, което се случва в любовния ви живот, в търсене на истинските отговори за себе си. Това, което виждаме е, че определено годината ще ви бъде съдбовна. Имаме Eight of Wands и Two of Cups. Two of Cups ви се появи ето тук в месец декември. Ще имате така много голямо развитие в любовния живот в тези вече месеци от октомври нататък и много бързо ще се движат нещата. Толкова бързо ще се движат, че за вас това напрежение да взимате тези решения ще бъде сякаш под напрежение, защото много бързо, както е било някакво тихо и спокойно от април до септември, скучно и сте се чудили какво се случва и какво да направите, за да се случи нещо, така изведнъж започва да ви случват супер интензивни събития от октомври до март, че чак не може да им смогнете. И това също е част от процеса. Част от теста на съдбата за тази година. Но при всички положения говорим за това, че вие ще трябва да се преборите с всички свои вътрешни и външни конфликти, за да може да получите любовта в живота си. И най-хубавата новина е, че тази година, в този период, наистина ще срещнете връзка, soulmate relationship, връзка с родна душа. Нов роман с духовна база е тук с теб сега. Така че любовта идва към вас, новият романс идва към вас. За мен този романс
независимо с кой можете бъде, ще се развива от март 2021 нататък в своят истински мащаб, който да ви доведе до семейство, до това да имате дете и да имате разцвет в любовния живот. Ще бъде от март нататък 2021, а в периода от октомври до март вие ще трябва наистина да стабилизирате, да изберете и да се спрете само на един мъж, за да имате тази връзка с родна душа и да я развиете в любовния си живот. При всички положения любовта идва, изборът идва и всичко ще зависи от вас, както казват ангелите. Ще имате успех, но всичко ще зависи от вас. Много интересна любовна прогноза. Пожелавам ви успех. Най-важното е да запомните април до септември да се успокоите. Каквото и да се случва, няма как да го промените в тези месеци. Вие се включвате с активни действия, решения и така оформяне на бъдещето си от октомври месец до март. И вече от март смятам, че ще направите избор и ще се ориентирате кой е мъжът, с който да изградите тази красива връзка. Това е вашата годишна любовна прогноза. Пожелавам ви успех. Благодаря за доверието. Blessed love!